Моят гост днес може да говори еднакво пламенно и открито както за работата и отговорността на лекаря, така и за любовта към музиката и провокациите й. Представям ви хирургът от Александровска болница, доктор Петър Грибнев. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Благодаря, че тази сутрин сте при мен, доктор Грибнев. Да започнем с актуалната информация, с актуалната ситуация. Промени ли си вашата лична мотивация, вашата нагласа към лекарската професия, към пациентите след началото на пандемията от COVID? Пандемията започна някъде преди около година, това много добре си го спомням, тъй като тогава вървеше една неяснота какво се случва. Ние бяхме доста объркани, да ви кажа тогава, като лекари, включително и ние хирурзите. За тази цялата година преживяхме много и това, което се случи, е, че някак си се напаснахме, за да можем да работим, да изпълняваме нашите задължения. В момента, след вече година опит и повече с COVID-криза, мога да ви кажа, че болницата се преструктурира като звено, като цялостна болница, така че да може да изпълнява две функции. Едната е лечение на ковидно болни, а другата е лечение на болни, които нямат това заболяване, но също имат заболявания, които продължават да се развиват и трябва да бъдат лекувани. Тоест, както казвате, приспособявате се към ситуацията. И вие, да, лекарите, както и всички, да, останали. Да, да. В началото нямаше яснота как се лекува тази болест. Беше ясно единствено, че... Сега има ли яснота? Яснота по отношение на лечението няма, но вече има достатъчно изчистени, как да кажа, алгоритми на терапии, които се повлияват, и нашите структури наследят този процес, нашите колеги, които се занимават с това заболяване, и прилагаме терапията, която е максимално полезна за пациента, с които все още няма, вие знаете, все още няма таргетна терапия, която да прекъсва развитието на вируса. Но има такива терапии, които подпомагат възстановяването на пациентите. А промени ли се отношението от страна на пациентите? Усещате ли различна нагласа в обществото към лекарското съсловие? Определено. Пациента в първите фази на заболяването той се оплаши, сериозно се оплаши, поради факта, че, знаете, навсякъде не е приятно да отидеш в една болница и да се разминаваш с едни почти извънземни хора, носещи бели екипи, скафандри, очила, и да си казваш, да, там има нещо. Знаете, в киноиндустрията доста филми са направени в тази насока и човек си казва, да, това не е само кино, това е реалност. Така че първоначално пациентите бяха стресирани. Имаше един период от 2-3 месеца, които почти нямаше постъпил пациент. Знаете, бяха забранени плановите операции, те отново са забранени, вече са пуснати за щастие. Но това, което ние забелязахме, е, че другите заболявания малко отстъпиха назад. И на преден план излезе заболяването COVID, което със сигурност попречи на лекарите да обръщаме достатъчно внимание на останалите заболявания, които не се интересуват от това има ли COVID или няма, те продължават да се развиват. Имаше ли усложнение на случаите на някои пациенти, на тяхното състояние следствие на това, че са пропуснали да отидат на лекар или са го отложили във времето заради страха от COVID-19? Това, което ние като хирурзи забелязваме, е, че последно време пациентите идват в напреднала фаза на заболяването, почти пред усложнение вече, което налага най-често спешни оперативни интервенции. Това не е идеята на съвременната медицина. Ние ще си говорим тепърва за новости в хирургията. Идеята на съвременната медицина е да хванем заболяванията, касайки туморните заболявания, в възможно най-ранния стадий. Това изисква активно отношение към здравето на човека от страна на пациента и от страна на здравната система. И когато имаме една такава ситуация, пандемия, епидемия, това нещо малко или много оказва влияние. Разкажете ни кой и как повлия на вашето мнение, на вашето решение да станете лекар? Тази идея се заформи в мене някъде към края на ученическите ми години. Аз като повечето неща в живота ми нямам ясна визия какво ще се случи. Просто изчаквам момента, когато той дойде, и предприемам някакви мерки това да се случи. За мое щастие, така се случи и с медицината. Майка ми е лекар, но тя се занимава със специалност вътрешни болести. И когато, разбирате, като малко дете съм бил в контакт с нейни колеги, които са говорили на тая тема и така нататък, това малко или много те подготвя емоционално към тази дисциплина, но желанието ми дойде отвътре. Просто казах, да, искам да стана лекар, ще стана лекар. И все пак и по примера на майка си, на своя родител. По-скоро майка ми никога не ме е насилвала да стана лекар.
тя ме остави аз да реша и аз реших. А кое ви повлия точно за хирургията, за тази толкова тежка специалност? По същия начин, когато завършвах студентското си обучение по хирургия, аз близо някъде година, две години не можех да си дам отговор на въпроса какъв точно искам да стана. Исках да стана кожен лекар, исках да стана невролог. Пробвах една, пробвах друга пътека, не се получаваше. И това прозрение дойде в времето, когато бях в казармата. Аз отидох в казармата след като завърших обучението си по медицина. И там, по стечение на обстоятелствата, имах време така да помисля върху себе си. И, знаете, това е място, където човек се поставя в една тотално различна среда. В този тежък период от живота. Доста тежък период от живота, да. И там, стоейки, размишлявайки, в един момент аз си казах, ето, това е нещо, което искам да стана. И почнах да преследвам тая моя мечта. И тя се сбъдна. Има ли принцип, който е най-важен в хирургията? Хирургията има много принципи. Но един така ми изниква на преден план. Това е принципът на прави решението преди разреза. Make decision before incision. На английски е формулирана тая мисъл. Много важен принцип. Като много важен принцип звучи. Тоест, ние като хирурзи сме свикнали, и това е наше, как да кажа, ежедневие, да направим операцията. Но по-големият професионализъм, по-високото ниво е да можеш да решиш какво точно да направиш и кога да го направиш. Спомните ли си първия път? Сигурно си го спомните. Разкажете ни за първия път, в който влязохте в операционна, каква беше емоцията, какво беше усещането у вас? Говорейки за студентски години, там и първи ми спомнят влизането в операционна, това беше операционната, в която и в момента работя, и така 20 ли? Години съм изкарал там вече, почти даже повече. Бях студент, влязах в тази операционна зала, тогава оперираше покойния вече професор Станислав Баев. И това, което видях е, как да ви кажа, една леко напрегната ситуация. Хора правят нещо, има стиковка, има екипна дейност. Но тогава и презум не ми е минавало, че ще прекарам следващите години, толкова много години от живота си там, честно ви казвам. Какво се променя с всеки следващ път, когато влизате в операционната? По-спокоен ли сте? Да, определено. Натрупаните години опит оказват влияние, така или иначе. Защото в началото хирурзите, знаете, това е доста тежка специалност. Освен, че ние поглеждаме отвътре в човешкото тяло, независимо какъв метод използваме, ние носим и тежка, сериозна отговорност върху това, че сме нашите пациенти поверяват живота си в нашите и в ръцете на анестезиолозите и ръцете на всички, които участват в това изкуство, това магическо чудо, наречено операция. И в крайна сметка отговорността е тази, която тежи на хирурга, и тя ни най-много ни затруднява да преодолеем собствените страхове, защото и ние имаме страхове. Ние не сме някакви лишени от чувства хора, ние сме нормални хора. Та така, с течение на годините, човек се научава, хирурзи се научават да бъдат по-смели като че ли. Кой ви даде първите уроци, свързани с хирургията? Започнах началото на кариерата си в болницата в град Търговище. Тъй като там съм израсвал като ученик, и там, както ви казах, майка ми работеше в тази болница и ми дадаха възможност да започна там. Там бяха първите ми най-сакрални моменти в вече началният обучителен период в хирургията. Достатъчно ли са навлезли на този етап високите технологии в специалността хирургия? Да. Само ще ви кажа един пример, отговор на този въпрос. В света първата лапароскопска операция за премахване на жлъчка се извършва, сега има известен спор в литературата, но или 1985 година в Германия, или 1987 година във Франция. Като европейските хирурзи в нашата школа, която, нали, се занимаваме, приемат по-скоро втората дата, но както и да е. България първата операция лапароскопска холецистектомия се извършва в 1993 година. Виждате, 5 години по-късно ние успяваме да извършим такъв тип операция в България. И за момента, вече колко години от тогава са минали, смея да кажа, че в по-големите центрове в България лапароскопска хирургия има на много високо ниво. Вие се занимавате предимно
в сферата на лапароскопската хирургия. Може ли да сме максимално полезни на зрителите ни? Обяснете какви точно са разликите и да, за кои заболявания всъщност е най-важен този начин. Лапароскопската хирургия е, ако трябва да ги степенуваме, тя е нов клон, ново виждане в хирургията като цяло. Тя използва така наречените малки разрези, за да извършим нашата оперативна интервенция. Ние използваме класическия стандартен голям разрез, както го знаем, нали? Преди време имаше доктрина голям разрез, голям хирург. Сега вече не е така. Използваме малки разрезчета, през които вкарваме едни инструменти, широки, да речем, 5 или 10 мм. И с тези инструменти ние де-факто работим в зоната, която трябва да работим. Това се извършва с една камера, която влиза в въпросната кухина, независимо от това дали е корем, дали е гръдна клетка или други кухини. И с помощ на други дупчици вкарваме инструменти и така работим с 3, 4, максимум 5 инструмента. По този начин спестяваме на пациента болка, осигуряваме бързо възстановяване. Ще ви дам пример. Ако трябва да направим премахване на жлъчка с разрез, пациента стои в болницата средно 7 до 10 дни. Ако го направим лапароскопски, ние го пускаме на следващия ден. По-щадяща е тази, този вид интервенция за пациента, но толкова ефективна ли е също? Преди години имаше тежки спорове в нашите научни среди, дали този метод, касайки лечението на по-сериозни заболявания, каквито са туморните, не е по-опасен и, как да кажа, по-рисков от стандартната операция, когато ти направиш така големия разрез, видиш всичко, пипнеш ръцете си и така нататък. Минаха време проучвания, сериозни проучвания, вече 3 или 4 много сериозни проучвания, които доказаха, че няма статистическа разлика между резултатите от едната и от другата хирургия. Тоест и двете имат еднакъв резултат по отношение на медицинските ни показания. А кои са състоянията, при които се препоръчва по-скоро лапароскопска операция? Определено премахването на жлъчен мехур се е превърнал в златен стандарт, така наречената безкръвна операция. Тоест и в момента, мога да кажа, че и в България, над 80% от случаите в болниците могат да бъдат извършени такива операции, т.е. пациента да си отстрани жлъчния мехур безкръвно. Същото важи за по-големите центрове и за херни, апандисит. Това са заболявания, които са доста често срещани. И вече с достатъчно сериозни показания, тумори на дебелото черво, тумори на стомах, понякога чернодробни заболявания, тумори на черния дроб, както и един новоразвиващ се клон в тази хирургия. Това е така наречената бариатрична хирургия или хирургия за пациенти с наднормено тегло. Там също тя е много ефективна. Има ли някакви критерии, по които трябва да се избере, например за пациентите или за неговото заболяване, за да се направи такава операция? Разбира се, както всяко друго нещо в медицината, и тук имаме критерии. И критерии на включване, критерии на изключване. За щастие на пациентите и за нас е щастие, тези критерии вече, критериите за включване са доста разширени, критериите за изключване са доста намалени. Преди не можеше да направим лапароскопска операция, ако пациента има предишен разрез, да речем. Докато сега това е възможно. А защо? Защо не е имало такава възможност? В по-ранните стадии на нашата техническа подготовка, ние хирурзите се притесняхме, че там, където работи, може да има срастване. И поради самата технология на навлизането в кухремната кухина, може да се наруши целостта на някой орган, което не бива да се допуска. Има ли сега, вие ще кажете как точно протича, по-достъпни ли са тези операции, поемат ли се от здравната каса в България, как стоят нещата? В България това все още е сериозен проблем. За съжаление, здравната каса не покрива все още консумативите, които се употребяват за извършването на тези операции. Проблем, който ние се надявахме, че ще може поне да бъде изготвен минимален пакет. Такъв, който, независимо от състоянието на пациента и неговото здравно осигуряване, да може да бъде включен в клиничната пътека, за да можем ние да му извършим тази процедура. Това все още не е налице, не е факт, така че пациентите, които желаят да бъдат оперирани лапароскопски или безкръвно, се налага в някаква степен да доплащат лечението си.
А имате ли такова искане? Комуникирате ли с Министерството на здравеопазването, например, или с Националната здравноосигурителна каса по този въпрос, след като казвате, че от години не е решен проблем? Разбира се, нашето хирургическо дружество, имаме такова дружество в България, няколко пъти е коментирало въпроса на форуми на Здравната каса и при срещи с Министерство. Работи се по този въпрос. Работи се, но все още не е факт. Нека да разкажем, ние виждаме и на снимките част от апаратурата, с която разполагате в Александровска болница. Вече казахме, че тя е на достатъчно високо ниво и у нас. С какво можем да се гордеем? Можем да се гордеем с това, че българските лекари не само в Александровска болница. Сега ние се занимаваме с лапароскопски хирурги от доста отдавна, но забелязваме едно желание тя да бъде развивана в нивото, което трябва да бъде развита. Сега, трябва да уточниме нещо обаче. Хирургията с разрез си има своето място. И то не е малко. Нали? Не можем да очакваме, и аз не мисля, че това ще се случи след още 5-10 години, всичко да бъде извършено лапароскопски. Но там, където може и имаме тази възможност, е хубаво да го направим в името на по-бързото възстановяване на пациента и по-добрите резултати за самия пациент. Да, и кажете ни все пак, какви са революционните апарати, революционните, с които разполагаме? Виждате, това е един монитор, който виждате на екрана. Да. Този монитор вече е в, дори съществуват конзоли, където монитора е 4К и 8К, дори се говори вече качество на визуализация. Има конзоли, които използват 3D технологията. Всички тези технологии, които навлизат в обществото, навлизат и в медицината, за щастие наше. Тоест, ние с камерата можем да виждаме няколкократно увеличен, тя дава 5-6 пъти увеличение на образа, и можем да наникнем в места, където по някой път с обикновено око не можем да наникнем. Да работиш с HD сигнал, 4K резолюция, е едно невероятно предимство за един хирург. Да работиш с технологии, които ти позволяват автоматично извършване на анастомозата, така наречените съшиватели, и печелиш някъде час и половина шиене на ръка, това също мога да кажа, че е много революционно. Това означава, че вероятно можете да откриете проблеми, които иначе с просто око не можете. Точно така. Или които преди това, преди да има такава апаратура и в Александровска болница, не са били откривани, така ли? Така е, да. Така е. И това има, съществува така наречената диагностична лапароскопия. Това означава, ако ние се чудим каква е диагнозата, е много по-лесно да влезем с камерата с едно малко разрешче, да огледаме вътре коремната кухина, вместо да правим голям разрез, да се правят хиляди изследвания и така нататък. Доктор Грибнев, само след секунди продължаваме разговор с вас в студиото, като ще включи елемента музика, неразделна част от вашия професионален и личен живот. Healthy Morning продължава, останете с нас. Гледате Healthy Morning, хирургът доктор Петър Грибнев е в студиото и продължаваме разговора сега. Разказахте ни за лапароскопските операции, за това колко важна е апаратурата, която има в Александровска болница и за щастие в България. Нека обаче да кажем, че всъщност най-важно е профилактиката, хората да продължават да ходят на прегледи, въпреки пандемията, да не се страхуват. Струва ли ви се, че има отлив на пациенти? В началото започнахме с разговор за това, че понякога, когато хората са в болницата, дори се плашат от гледката на един лекар, опакован по този начин. Определено има отлив и ние го забелязваме сами, тъй като самите ние по някой път трябва да обясним на пациента, че той трябва да изчака малко, докато мине COVID-епидемията, докато мине тази поредна вълна, която тече. Но аз искам да отправя едно послание към вашите зрители и към тези, които им се налага да търсят помощ, че има състояния, които не търпят отлагане и трябва да се търси при най-малкия симптом, който ги притесни, лекарска помощ. Както казах още в началото, тези заболявания да бъдат уловени в ранен стадий. Защото ако те бъдат уловени в ранен стадий, научните ни данни дават над 70% преживяемост 5 годишна, което е това, което следиме ние. Ако бъдат фанати в последните стадии, там процента намалява драстично. Така че нека бъдем активни към собственото си здраве и да не ни плаши това, да, притеснително е. Да,
това е много коварна болест, която и нас плаши. Ние загубихме много колеги в тая битка. Но все пак българският пациент трябва да намери начин да намери своя лекар, за да бъде консултиран. Това е моето послание, така, ако мога така да го кажа. А не ви ли се струва, че в последните години обаче хората като че ли започнаха повече да се тревожат за своето здраве, изключвам пандемията, по-често да ходят на профилактични прегледи? Кои са най-честите прегледи, на които те все пак ходят, като говорим за профилактика? По мое мнение, в момента в нашата система има така до някъде започнат изграден опит за профилактични прегледи за рак на простата, за проблеми с млечната жлеза при гърдите, за проблеми с шийката на матката при жените. Вече нали, се заформят и такава тенденция към заболявания на дебелото черво, заболявания на белия дроб и така нататък. Това са най-социално значимите заболявания, които могат да бъдат открити с по-ранна диагностика, така да го наречем. И може да бъде търсена активна помощ от страна на лекарите. За да се така разсеят притесненията и за да утихне, надяваме се съвсем скоро, пандемията от COVID-19, връщам се отново към коронавирусната инфекция, но пропуснах да ви попитам, мислите ли, че ваксините са панацеята? Мислите ли, че този масов колективен имунитет, за който говорим, ще помогне за това? Определено мисля и следвам тази доктрина, тъй като аз като лекар съм учил още като студент, че ваксините са били тези, които са ни спасявали в тежки ситуации още в нашата история, в предишни години. Защото все още нямаме лекарство. Ваксините, които бяха изработени по сравнително бърз начин и за мен като лекар са достатъчно надежни, ни дават все пак някаква защита. Аз лично се ваксинирах още в първите мигове, когато дойдоха ваксини в България. Преодолях страха си, че нещо може да ми се случи, че може да ме хване, как беше, 5G-то или какво беше там, чипирането и прочее и прочее. Разбира се, това са в кръга на шегата неща. Защото аз вярвам на науката. Аз съм прекарал в тези среди години наред. Ние преподаваме на студенти и така нататък. Така че, да, ваксините са начин. Трябва време. Трябва желание от страна на населението на България и това ще стане факт рано или късно. Когато гост каже, че се е вакцинирал, моят следващ въпрос е с коя ваксина се вакцинирахте? Предполагам с Pfizer, след като е било в самото начало. В Pfizer, защото такава имаше осигурена. Значи тогава нямахме голям избор. Ние бяхме така първата вълна, ваксинна вълна и ваксината беше Pfizer, да. Сега обаче има едни известни притеснения, къде оправдани, къде не толкова около ваксината на AstraZeneca. Как мислите, инфодемията или пандемията в момента са по-страшни? Ние трябва да погледнем на тези притеснения достатъчно отговорно, но не трябва и много да всяваме паника по това отношение. Тъй като, да, има описани случаи на осложнения, има описани такива случаи. Вече излизат някакви сигнали дори в Европа, че тази ваксина може да бъде опасна, но се знаят показанията за това нещо. И разбирате ли, при толкова много направени ваксини, вече, аз мисля, че процентът е в границите на разумното и по-добре да бъде човек ваксиниран, тъй като ежедневно ние сме свидетели на тежките последици от COVID-инфекцията. Вие имате наблюдение върху своите пациенти. Увеличава ли се процента на тези, които вече са спокойни да се ваксинират и имат желанието да го направят в сравнение с началото, когато имаше достъпни ваксини? Все още има една такава, как да кажа, вълна на недоверие към ваксините. Надявам се това да го преодолееме. Измежду моите пациенти говоря, защото аз действително ги питам дали са ваксинирали или не и дали са изкарали инфекцията или не, защото това е важно за нас като хирурзи, да кога да оперираме и кога не. Но се увеличава бройката на пациенти, които вече са вакцинирани, включително и с втора доза. Защо е важно за вас като хирурзи? Колко време трябва да премине от поставянето на ваксината, за да се направи една операция? Благодаря ви за този въпрос, тъй като той е много важен за нас хирурзите. За пациента толкова не е важен. Но вече излязаха и проучвания в тази посока, които казват, че оптималният период за извършена оперативна интервенция след прекарана COVID-инфекция е 6-7 седмици, ако може да се изчака. След прекаран коронавирус, да. А след вакциниране срещу COVID? За след ваксини още нямаме данни.
Значи трябва да мине поне месец и половина, за да може човек да се подложи на операция, след като е прекарал COVID. А ако има някакъв спешен случай, какво се случва тогава? Ако има някакъв спешен случай, се оперира независимо от рисковите. В спешната медицина доктрината е такава. Ние трябва да премахнем спешната причина, независимо от съпътващите придружаващи заболявания или рискове. Какви са рисковете за тези пациенти? Рисковете, ако бъде опериран пациент, който в момента има ковидна инфекция, рисковете, разбира се, са най-вече от страна на дихателната система. Но тъй като за нас е известно, че това е едно заболяване, което развива увреда и на съдовете, така наречените васкулити, и е свързано с повишен риск от тромбообразуване, хирургията сама по себе си е рискова и води до тромбообразуване, тъй като това е сериозна стрес за организма. Насложена и ковидна инфекция, този момент също много ни притеснява, така че рисковете са от страна на дихателната система да не се развие осложнение по време и след операция и от страна на тромбите, образуване на тромби. Освен с отлагането на профилактичните прегледи, имаше ли проблеми в влошаване на ситуацията при някои от вашите пациенти и с отлагането на плановите операции няколко пъти? Вижте, определено мога да кажа, че пациентите понесаха стресови ситуации, тъй като самото решение да се оперираш, независимо каква оперативна интервенция ще си извършиш, е свързано с известна доза преодоляване на страх. Никой не му е приятно да му се наложи и да знае, че ще легне утре други ден на операционната маса. Когато си взел вече това решение и психически си се настроил и дойдат и ти кажат, да, обаче трябва да чакаш още 10 дена, защото сега, нали, са затворени тези операции, определено пациентите го понасят тежко това нещо. Имали сме и разплакани пациенти, които не могат да понесат стреса, се налага да ги успокояваме, че всичко ще е наред, че операция ще бъде извършена, че за тяхно добро да изчакат малко, за да се нормализират нещата. И така. Ние не веднъж говорим и тук в студиото, а по принцип и медиите алармират, че COVID-19 може да бъде много тежка и пагубна пандемия, не само за физическото, а и за психическото ни състояние. Как разговаряте вие с пациентите? Си случва ли се да разговаряте и по този въпрос понякога? Определено се случва. Ролята на лекаря е да изгради доверие с пациента си и пациента да се чувства уверен в това, че лекар, с който разговаря, казва точно това, което ще се случи или поне в голяма вероятност ще се случи така. Ние се опитваме да успокоим пациента, защото обяснявайки, вижте, трябва да има диалог. Когато обясниш на един човек, че риска да хване ковид, докато му оперираш хернията е голям, и след като хване ковид да стане зле, само заради тази херния, той ще те разбере. Защото от това нещо, следващия един месец-два, няма нищо да се случи. Още в началото анонсирах, че ще поговорим и за музика. Хоби ли е тя за вас? Музиката е не само хоби за мене, тя е начин на живот. Аз така живея, аз живея с музика. Какво означава обаче така живеете? Докато оперирате, слушате ли музика, например? Да. Какво да. Слушате в операционно? Ами, как да ви кажа, слушам музика, която ми харесва на мене тематично, но гледам да, все пак да се приема от останалия екип в залата, защото в една операция не съм само аз. И не съм аз този, който трябва да каже каква музика ще се случа. Но предпочитам рок музика, ако това ме питате. Ако мога да слушам, да речем, Pink Floyd през цялото време, ще го слушам. Но случва ли ви се? Още не ми се случва. Не съм правил този експеримент, но е хубаво да го направя някой ден. Освен, че слушате музика, вие и свирите. Да. Каква да. Музика свирите? Само рок ли? Предимно. Рок. Това е музиката, която ме пробуди, така да го наречем. Още когато бях малък и когато те първо настъпвах в битката на живота, нали, във всичките нюанси. И този тип по-бунтарска музика някакси ми допадаше като поведение на характера ми, който имам. И това продължава да ме влече като стил на музика, въпреки че уважавам всички стилове, обичам и джаз, обичам и етно-джаз, world music и така нататък, доста стилове. Включително харесвам и българските народни песни и цялата тая етно-балканска тип музика, която за мен е нещо уникално. В смисъл, имаме ритми, имаме инструменти, които могат да вкарат много енергия в теб, като ги слушаш. Сега ще ви провокирам. Някога замислили ли сте се коя е по-голямата любов за вас? Хирургията или музиката?
Да, имах такъв период. Това беше в, мисля, че в 5 или 6 курс, там границата 5 и 6 курс. Изкарах, след като трябваше да бъдем на един изява, публична изява. Имахме тогава една група и свирихме с нея. И имаше много публика, така се стекаха обстоятелствата просто. И аз, връщайки се от това на този концерт, си помислих, добре, аз какъв точно трябва да стана? Дали трябва да стана музикант, дали трябва да продължа да бъда лекар? Мислих и везните наклониха към медицината. А т.е. имаше и момент в живота ви, когато се замислихте професионално да се занимавате само с музика. Да. Пети, шести курс вече е доста късно. Късничко, за един почти завършил лекар. Късничко на това беше периода, в който се развиваше така наречената клубна музика в София. И имаше много клубни банди и човек си казва, ето, значи така също може да си изкарат пари. Но не това е било мотива, разбира се. Мотивацията беше друга. Тя беше свързана с това какво, къде точно бих се чувствал по-спокойно като атмосфера. И вие се чувствате в операционната по-спокойно, отколкото, например, на сцената? Сега, аз на сцена отдавна съм бил. Но определено, може да направите мога да кажа, че в операционната се чувствам комфортно. Има ли пресечна точка между хирургията и рок-музиката? Да. И тази пресечна точка дори е описана и в нашите научни изяви. Всъщност, пресечната точка е тази, че хирургията е свързана с действия, които са финни и изискват координация на пръстите. Китарата като инструмент, с който аз се занимавам, е точно такъв инструмент, който изисква много фина координация на пръстите и координация между лявата и дясната ръка, какво върши едната, какво върши другата. Затова мене в хирургията ми помага да извършвам дейности и с двете ръце, разбира се, не толкова адекватно с лявата, защото аз съм доминанта ми е дясната ръка, но самите движения, които трябва да науча лапароскопски хирург, за мен лично са много по-лесни. Имаше и нещо друго излязло в нашите среди, че тези хирурзи, които играят на PlayStation и игрички, са доста по-бързо се развиват в лапароскопска хирургия, пак по някаква така логика, че ползваме екран, ползваме джойстици и така. А защо точно китара? Ами, отговорът е, защото тя ми хареса като инструмент. Пробвахте ли на други инструменти да свирите? Да, пробвах. Имах желание да свиря на пиано и всичките му разновидности. Тогава бяха актуални тези ионики се наричаха. Тип клавир, такъв и електрически. Но този инструмент изисква много теоретична подготовка. Аз нямах достатъчно такава. И изисква много свирене. Някога замисляли ли сте се и още нещо? Коя любов датира от по-дълго време? Тази към музиката или тази към хирургията? Е, определено любовта към музиката датира от по-рано. При мене, лично. Любовта към хирургията ми се появи, пак ви казах, някъде към 25-6 година от моят живот. Доктор Грибнев, вие сте един от водещите ендоскопски коремни хирурзи, както вече казахме, и неведнъж попадате в класацията на най-добрите лекари, на лекарите, на които можем да се доверим. Какво означават за вас тези признания? Първото попадане в тази класация беше доста отдавна и това много ми изненада да ви кажа, тъй като това беше класация на запитване към самите лекари, на кого бих се доверили. И аз попаднах там и това беше за мене, как да ви кажа, освен че човек изпитва някакъв вид удовлетвореност от това, което е правил и че в един момент ти се оказваш забелязан за това, което си влагал, тъй като вижте, всяка една специалност в медицината изисква изключително много жертви. За да стигнем до ниво, въобще да бъдем забелязани някъде, всеки един лекар е дал много от себе си, вярвайте ми. Няма лекар, който да не е положил такива лишения в живота. И когато видиш, че се получава, ти си кажеш, да, значи моята мечта в главата се случва. Това е реалност. И това беше и за мен и продължава да бъде също нещо. Вие какво пожертвахте? Аз пожертвах години музика. Аз бях зарязал музиката поне 5-6 години, защото нямах физическа възможност. Аз пожертвах приятели, защото нямах време да се виждам с тях достатъчно. В един момент обаче трябваше да решавам дали да се отдам изцяло на хирургията като дисциплина или да продължа да живея и другия си живот, който е за мен също немалко важен. И тогава направих по-скоро
отдръпване малко от моята отдаденост на хирургията, с оглед да запазя себе си, защото прецених, че е по-добре да се запазя като индивид, като човек и да продължа да бъда хирург, тъй като има много примери да ви кажа, в които хирургията повече взема, отколкото дава. На финала кажете ни какво е усещането ви, когато чуете вълшебната дума благодаря. Усещането е за това, че си успял по някакъв начин да помогнеш на човек, който не познаваш, който неговата съдба и тази на неговите близки се е срещнала с твоята и ти си бил човек, който можеш да по някакъв начин да промениш от тук нататък неговото битие. Усещането е за добре свършена работа. Много ви благодаря за това участие в нашето предаване Healthy Morning. И аз благодаря, беше ми приятно. На мен също. Доктор Петър Грибнев беше мой гост. Благодаря, че и днес избрахте Healthy Morning, единствената здравна телевизия Код Health. Аз съм Неда Василева. Ако искате да сте в крак с всичко най-ново около здравето и здравеопазването, не пропускайте да се абонирате и за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.